Ейо. Cinema Records. 20, 15, STU. Погледни се на какво си заприличала, красива, умна, ма винаги за хуя тичала. Заблуждаваш човека, който си обичала и никога като човек не си го зачитала. Осъзнай си, че не е винаги само заради бявката е важна. Това не е велико на всеки да си разпродажна. Проблемът ти е такъв, че търсиш нещо ново, да търсиш нещо такова, като мадо сурово. Ще ти сипам винаги, щот за мен си буклук, и дано отново да не срещна такъв борсук. Фондютени, мондютени, made in Корея. Мажеш шибаната си мусора пак с нивея. Обичаш да лапаш и си доста закачлива. Така ли мислиш ти да станеш щастлива? Откъде да започна и къде да свърша? Скъпа, ти ще си винаги такава грозна мърша. Ти обичаш аналбола, аз обичам кола. За пред камерата пак ми се събличаш гола. Но се погледни, виси ти мърсола. Забравих, че ти обичаш двата долни пола. Всеки път казваш, не съм такава, ама за кафенце путката си дава. След време ще осъзнаеш каква си била, но до тогава ти ще си разцъфнала. Краката ти никога няма ли са умора, за да бягаш и лапаш на колко ли хора. Бройката само ти си я знаеш, но изглежда, че ти това най-го желаеш. Извинявай за грубите думи, които ти казах, но чаках и ето тези рими аз доказах. Музата ми се превърнал в едно изкуство, но не като твоето детско безразсъдство. Сега си продължавам само аз напред и на теб ще гледам вече като на друг човек. Ай, върви на майната си без да ме занимаваш, и както ти казах малко по-нагоре ще ма прощаваш. Йо, йо, yeah.